Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли в 104-ти епизод поредицата ми на Pathfinder Wrath of the Righteous. Продължаваме откъдето бяхме стигнали, именно след като завършихме, т.е. казахме на Нирса, нещо такова беше, Флеймфингър, за къде е изчезнала предишната лидерка на нейния орден. И сега трябва да отидем до там, за да разберем за какво става дума. Обаче преди това искам да говоря с Сосиел, тъй като за последно изпълнихме неговия квест, съответно може би има нещо да си кажем. The cleric is drawing Irbeth. His sketch is no grand ceremonial portrait, depicted warrior looks very strained. Чакайте бе! Ние това го четохме миналия път, мисля, че. Да. Това прави портрета на нея. Така искаме да говорим с нея. Now you know your brother used to be a Hell Knight. What do you think about that? I've always despised these people, but when my brother left the path of service to the goddess, he made a place for himself among them, and he did a lot of good, it seems. I don't know what to think. Perhaps I shouldn't have put Trevor on a pedestal. Perhaps I shouldn't have treated those knights so poorly. You see, I was quite fervent in my beliefs as a boy, and I thought the teachings of the goddess had already revealed to me all the truths I should know. Now I realize I didn't know a thing about the world around me or about myself. Perhaps this war will chew me up the same way it did Trevor, or perhaps his example will keep me from breaking. Добре, не можахме да си кажем кой знае колко. Аз очаквах, че ще казвам повече от разговора, но нямаше кой знае какво да си кажем. Няма да им сега имаме ли нещо за Storyteller всъщност. Аз май нищо не съм намирал. Да, няма какво да го кажем. На този етап все още нещата чакат. Така, исках също така да говорим и с Ембър. Тук не избрах ли по-дългия? А не, определено не избрах май по. Или може би... Абе, няма значение. Така, я да видим сега. Тя какво ще ни каже? How are the former Baphomet cultists doing? Чакай сега. Amber is bobbing her head and humming a tune. She greets you with a carefree, cheerful smile. Her wandering eyes linger on you for just a moment before darting off again into the distance. Така. You know, this cult did very bad things to them. They made them hurt and frighten each other and themselves, and then lied that they didn't have a way back. They convinced them the only choice for a sinner was to sin again. They are much better now, but still, their souls, inside they are like hands, all burnt. Besides, simple city dwellers who weren't in the cult don't understand them at all. They say things to them. Maybe it's even fair, but it just makes everything worse. Some people don't want to believe they repented, as if they want them to go back to the demons. But some feel sorry for them. They ask questions and listen. These conversations make them feel better, and others might listen and not fall for the same thing. You see how good it is that you didn't kill them. Thank you. So go. Да. Значи нищо ново. Нещо ми се струва, че камерата ми е някакво по-лагава от обикновено, но както и да е. За сега ще оставим така. Въпреки че тя се ми е лагала по принцип. Какво се прави? Трябва да видим нещо, може би да се измисли по светлината или те да знам. В момента има някакъв вид светлина. Така, обаче не. Ето какво сме забрали да направим. Трябва да отидем да направим рест. Трябва да направим рест преди да продължим определено. Защото ако рествам навън, ще натрупаме corruption. Малко разкървация, ама сега правим реста и отиваме да видим за какво става на въпрос при The Half Elf Mad Woman. Също знаете ли какво се сетих аз?
Дайте да направим... Примерно, аз бях ли пуснал да се прави... Не си спомням това нещо, което ли даваше морал, което е repeatable. Защото ако не съм го пускал да се прави, може то да ни дърпа назад, за да не можем да си апгрейднем някои от статистиките. Така че, примерно, го пускам. Issue decree. То пък ще стане available again 30 дена. Пък аз искам да го имам като възможност, ако ни се наложи да ни падне пък морала. Не, няма да го правим това. Много е странно, че наистина тигнали сме примерно някои неща и е време да се апгрейднат, си личи. Обаче не се апгрейдват. Така, в смисъл не получаваме евент. Нищо не става. И не мога да схвана какъв е принцип от време на време. Така. Let's go. Аз дали пък продадох предметите? Brother, where are you? What if you bravely fought here, right where I'm walking? Or what if I passed your grave and never noticed? No, that can't be true. Всичко ще бъде наред, бе. Опа! Ето, че дойде някой накрая. Huron, greetings to you, Knight Commander. The old Inquisitor stands rigidly at attention. Any traces of his past dislike are gone, replaced by overt obsequiousness. Не мога да го прочета даже са. Obsequiousness. Не мога... Аз и не знам какво означава. Obsequiousness. Хърлън Шапок. Prelate of Canabras. Това е този в началото, който всъщност даже си говореше с нас, докато бяхме още ранени и ни носиха в града. I have come here at the Queen's command to be at your disposal. I have reinforcements with me, top-notch fighters from Mendev. They have all been personally vetted by myself for trustworthiness, and every one of them is champing at bit to fight for the crusade. In addition, Her Majesty commanded me to bring the Wardstone to you. Now you will have two of the goddess's relics in your arsenal, and rightly so, for you saved both of them from the demons. How are things in Canabras? We are gradually rebuilding. The city is not what it was, of course, but it's no longer a pile of rubble either. God is willing. With time, we will restore it to its former glory. The Wardstone, what am I supposed to do with it here? That is for you to decide. The Queen's reasoning was thus. The front line of the war has shifted here to Dresden, so there is little point in keeping our relics gathering dust back at home, especially since you single-handedly cleansed it of corruption. How did you manage to bring the Wardstone here? It's a huge obelisk. The prelate's eyes gleamed. He clearly anticipated your question. For those whose faith is strong, nothing is impossible. Her Majesty taught us a prayer that was given to her by the goddess Herald himself. We began to pray, and Ayomede worked a miracle. A massive stone rose up off the ground and floated through the air. We made a solemn procession from Canabras to Dresden, unceasing in our prayers, and the Wardstone followed us in all its splendor. Oh, if only you had seen it. So you admit that the storyteller and the Desnons were right, and the stone did carry corruption within it. I confess, I failed to see it. Such is the nature of demonic taint. It can appear anywhere. I believed that the goddess's gift was impervious to it. My fate made me blind. Alas, who among us is without sin? I shall be even more vigilant henceforth. I shouldn't have expelled those blasphemers, but hung them on the rack and questioned them more thoroughly. If they knew so much about the corruption, perhaps I could have uncovered other pockets of sedition. What about your plans to expel the priests of Desna from Canabras? I executed my plans. The Desnans are gone from the city. Their temple has been seized for the city's use. It is currently serving as an infirmary, but I did not renege on our agreement. Rami and his hangers-on left the city unharmed.
Are you returning to Kinebris now? No, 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 Commander. I'm part of the reinforcements. The Queen commanded me to remain in Dresden and aid the defense. Добре, thank you for your reinforcements. You are dismissed. I'm ready to carry out your orders, Commander, anytime, day or night. With a vigorous salute, the Inquisitor departs. Cool. Няма да видим дали се случва нещо сега, след като дойде Инквизитора. С града или не. Имаме някакви неща. Logistics Reform и Heaven Warriors. Започва да ми намалява Energy ресурса. 37 ден. Нищо, аз ще го пусна отново това. Ние всъщност май си ги възстановяваме горе до... Не, на загуба сме леко. Трябва да построя още неща. Logistics Reform. Every piece of land that Crusader sees from the demons puts additional load in logistics. Logistics. Чакай са. Аз колко време трябва да го чакам Logistics-а да... Един ден. Как да го направим? Не. Ще отидем да си свършим квеста първо. И после ще дигнем логистиката. Логистиката, в принцип, е нужно да я дигнем, тъй като тя май е най-ниския стат за момента. Само на 3. Ние сега имахме задача да успеем да вдигнем всичко на макс, обаче май няма да успея да вдигнем на макс. В смисъл, точно отнема адски много време и дори не съм сигурен, че ще успеем да го направим. Нека да решим проблема с Half Elf Mad Woman. Тук вече чакаме само кралицата. Трябва да стигнем до Wintersun. Армиите как са? Всъщност вече мога да строим войници. Duelists, Barbarians, Convicts, Conscripts. Защо имам инквизитори тук? Това не е играта. И защо тази армия е 4 от 3? При положение, че... Аз мога ли да дисбанвам хора? Или не? Чакай сега. Не, тук няма какво да... Добре. Ето така. Тези конскрипти и неща, аз не знам какво да ги правя наистина всъщност. Тази армия е ясно къде отива. Отива ето тук. Голямата армия къде е? Така. Тук се стана малко прецакано, защото сега трябва да дойдат и джуджетата и другата армия, която ще си напазарим. Така, определено купувам и тези. Сега трябва да направим free search. Той не даде много добър резултат обаче. Cuirassiers. Че сега мога да купа Cuirassiers и Mongrel Sharpshooters. Не мога да ги взема, защото сме много. Добре. Така. Добре. Ставаме шарпшутерите. Джуджетата пристигат бавно, малко по малко. Така.
Добре, имаме някакви бройки вече. Така понатрупваме, лека по лека. Тук 25 такива найта. Добре. Как да ги разкарам тия войници? Те яко не ни трябват, между другото. Инквизитори. Конскрипти. Мога ли някакси да ги дисмисвам? Не съм сигурен. Добре, къде да ги оставят? Ай, ще ги оставяме тук някъде. Почваме да трупаме прекалено много войски, които не ми трябват. Така, трупаме рицарит. Не мисля да хъбя още ресурси да купувам такива странни типове. Мога да дам 20 000 и да рефрешнем. Обаче няма никакъв смисъл да дам 20 000 на този етап. По-скоро не. Не, ще изчакаме тази седмица така. И после ще видим. Така, къде беше сега армията, която трябва? Ето тук. Рицарите напредват. Нашата армия вече са 9 и 8. Така трупаме бройки. 350 марксмена, доста добре. Малко по малко се разраства тук силата ни. Тук има някакви войници, които не използваме. Ще видим как ще ги правим. Имаме страшно много армия всъщност. Някои войници някакво да ги правят. Трябва да видя дали могат да се дисбаунват, но в момента не знам дали може да стане. Така че просто се придвижваме към нашия квест. Даже ми нападнаха и някакви врази по пътя. За да не може да се каже, че ни е безкрайно скучно. Не да видим какво е този път. Добре. Трябва да го убиеме това нещо. Екстра. Ай, сега вече могат да ни нападат другите гадини, каквито и да са. О, има още едно такова. Ауч. Ей, този. И много лоши ролове. Do not hold back. Second. Добре. Айде, щом си съксиднал. Сега да смъкнем нещата. Сега това на какво беше имунно, само да видя. Electricity и acid. Значи фаера ще свърши работа. Трябват някакви спелове. Тази магийка, примерно. И го убивам. Добре, не го убих. Много мисля. Много го мислахме, обаче пък за сметка на това този че умря. Така. Да правиш ли някакви блуд атаки нещо? Vampiric Touch мисля, че правиш това. Този път обаче не го направи. Сега, по принцип, ние можем да ги пропускаме тия рандом енкаунтери. Аз не ги пропускам поради проста причина, че дават експириенс. Това може да съм казал вече 100 пъти всъщност. Обаче, мисля, че е важно пак да си се спомене. Така, я да видим какво става сега тук. Изпълнили сме аутпоста. Development for Issue. Cree и Logistics Reform. Идеално. Всичко това ще стане след един търн. Аз съм доволен. Тук имаме 200 материала. Исках
още нещо да строя някъде въпрос. О, сега можем да построим, всъщност да апгрейднем такъв форт. Така, имаме този, който е апгрейднат. Тук имаме този, който е апгрейднат. Този е много близко до нас, Gloomy Gorge. Мене ми се ще да апгрейднем някакъв, който е далеч. Може би да апгрейднем ето този, за да имаме пъти назад към Кенебрес. И в случай, че нещо ни нападне тук, също да имаме защита един вид. Макар че е далеч това от фронтлайна. Къде могат да ни... Значи тук могат да ни нападат, очевидно на този етап. Тук сме подсигурили, тук сме подсигурили. Откъдето ни влизат отдолу. Значи по-скоро най-горния форт трябва да апгрейднем. Това е, че ми е много наблизко. Gloomy Gorge. Не ми се щеше него да го апгрейдвам точно. Но нека да го апгрейднем него, айде. Така, сега имаме 200 ресурс тук, за да мога да построим някакви тарикачтини. От сорта на... Значи, що имаме каквото идея, първото нещо, което трябва да направим е Salvager's Post. Salvager's Post. И... Teleportation Circle. Колко ресурс не остана? 155. Трябва ни 180. Значи 25 купуваме. А те изведнъж много неща се дигнаха в ранг. Много интересно. Добре. Teleportation Circle. Винаги е важно да си имаме Teleportation Circle и сега трябва да съберем ресурси за мърсенари гилд. Защото този мърсенари гилд тук ще ни даде възможност да имаме още един мърсенари юнит, който да можем да си купуваме, когато дойде време за популацията. Аз чуя дали трябва да се мине цяла седмица, за да стане това нещо, или не е задължително. Но ще видим. Така, до тук сме апгрейднали 3 форта, което не е много, не е и малко. Време е за квест. Значи сега докато се върнем, всичките неща, които сме изписали, ще се изпълнят. Аре, не всичките, без едно. Но ще можем да дигнем поне 2 стата. Military и Logistics. И трябва след това да чакаме за дипломацията. Така, тук трябва да дойдем насам. Пак се сетих сега за този спирит, който ни напада от време на време. Тук и се надявам да не го срещаме. Много заобиколно е тук всичко. Направо е хубаво да сейвна аз. Може би трябваше да сейвна след малко. Така. Sister Mimir, as I suspected, while everyone thought you dead, you were happy to spit on your vows, your comrades, and the crusade, all for the sake of satisfying your own curiosity. You're staying on our movement. You're hereby arrested for desertion. You must leave this valiant researcher in peace. It may not look it, but she is in the middle of some vital experiment. Take shelter in the briars. Lay thistles under your head. Bitter, bitter wolf berries. Quit acting the fool. You'll come with me willingly or else I'll force you. A barely discernible whisper touches your mind. It sounds like the rustling of sand on ice. She belongs to this place mortal. She will stay here. You will not save her. Leave her or kill her. And go on your way, or else you will stay here in her place.
Hey, who's there? Come out, show yourself. Какво е това? Siabri, you desire to know who I am? I will allow it, but this knowledge is not without cost. Oh no. A terrible figure, a petrified skeleton with branching horns, seems to grow out of the ground in front of you. Mortals, be gone from this place, she is mine, leave her to me. Who are you? Siabri, the sound of the world feels like ice on your ear, like you've just laid your head on a frozen tombstone. I was a druid in Old Sarkoris long, long ago, before the surviving magic users brought disaster upon themselves. While this land was alive, I protected it with my life. When the time came for it to die, I followed it into death. The smooth gleaming white stones in the skull's eye sockets are fixed on the petrified tree. Our forests held secrets, ancient, secret truths. The demons brought fire. Flesh and wood burn as well as each other. But stone does not burn. We turned our trees to stone and stood next to them as stone guardians. You chose to stand guard at any cost, despite the fact that you must be destroyed. Your loyalty warrants respect. If all Sarkorians were like you, I would be fighting a much different war right now. Good. You understand us because you are the same as us. You also have stone inside, in the place where others have heart. This is good. I'm not sure that's really good. Why do you say that Mimir belongs to this place? The insolent, foolish mortal came here seeking the secrets of the old forests. Well, I allowed her to glimpse at them. It was to glimpse them, but these secrets come at a cost. To preserve them, to escape the fire into the embrace of stone, we paid with our lives and souls. It is only fair that she should pay the same price. It was very bad and painful for you. Now you're sharing your pain with her and with us, but it won't make you feel any better. Even if we all died right here, it won't make you any more alive. Let her go, please. She is not to blame for what happened to you. Do not insult us with your foolish pity, mortal. We have no need of it. How can you insult someone with pity? Pity comes from a place of good. Could I learn some of your secrets too? I am willing to pay any price. What must I do? Hug the trees? Drink from the stream? Wash only in falling rain? I am ready for anything. The Siabre is silent for a time. She was here first. You are too late. It has grown too noisy here now. Leave. We have no interest in your payment. What a terrible, terrible shame. If you change your mind, send word to me by carrier pigeon, or by dragonfly, or whatever you have here. We're crusaders, we fight demons, we share a common enemy, we're on the same side. On the same side of what? The front where you foreign invaders battle with invaders from the abyss for our mutilated lands? No, mortal. I may despise you less than I do the demons, but I am on one side, you're on another. Let me take her, name a price for her life and I'll pay it. But нека да пробваме. She partook of our secrets. There is but one price for them. The life and soul of all who wish to possess them. I will accept no other payment. She's not yours, monster. If you won't release her willingly, I'll free her by force. Go on then, try. Defend my dream. Okay, that's bad. Сега па имаме и смилодонци, имаме някакви други гадини тук. Защо нашия ход е някакъв прецакан? By the way. Kneel before me. Сега. We need spells. Ма ние всъщност ако имаме само един търн, аз трябва да го използвам много внимателно. С какво разполагаме? С damage. Я да видим този какъв е сега. Energy Resistance, Acid, Electricity, Cold.
Effects and Conditions. 42 АЦ има този тип. Я да видим какъв му е спел резистенса и нещата. Има Damage Reduction тегъв. Mind Affecting Fear, Compulsion, Emotion, Poison, Disease, Charm, Death, Stun, Death, Sleep. Имунен на Death ефекти. Score Damage, Drain. Energy, Acid, Fire, Negative. Значи Lightning е нещо, което можем да му правим. Сега не можем да му сваляме статистики и неща. Не можем. Трябва да му правим Lightning работи. Добре, аз обаче мога ли, примерно, така както съм тук, да бъфна някой? Примерно нея. Тя къде е? Някъде тук. Тя до мен. О, идеално. Добре, с милодонците трябва внимателно да ги биеме. За съжаление... сме малко прецакани тук. Сега като за начало ще се бъфнем така. Тая гадинка сега тя няма за какво да се бие и без това. Тук можем да се бъфнем здраво. Аз пък от своя страна тук мисля да се възползвам от да направя смайт. Освен смайт обаче навик Дейл ще съм. This is bad. Какво ми направи този? Plagued, Смилодон, Присмут. Какво направи той всъщност? Summon, така. Sealbray, Fortitude Save Failed, Shadow Demon, 3 Dexterity Damage, 5 Dexterity, 0 Dexterity, 0 Dexterity. Интересно. Добре. За тия Смилодони аз ще ги направя много лесно. И се струва на мен. Този го изчистим. Така. Сега тук имахме нещо, което махаше такива гадости. Само да го видя кой беше. Hour of Purity. Hour of Purity, обаче сега не можем да правим магии и неща. Аз не мога да разбера каква е тази магия сега, която е някакъв плег, обаче какъв то плег? Това му е играта въобще. Сега тук ще бъде тежка битка определено. Lightning магии ни трябват. Пък аз пък нямам много Lightning магии. Нека обаче да си сложиме Will Saving Throw на Wisdom. Мисля, че ще има помощ. Този Beast няма да ни трябва, както казах. Сега тук. Какво ще можем да направим? Аз направих ли Bless? Не съм направил Bless. Обаче трябва да направим Bless. Може би първо да направя... Да се придвижа малко по-напред аз. Тук ще направим Prayer. Знаете ли какво? Аз всъщност може би трябва да направя Delay Poison.
за да може тази гадост да не ни цака толкова много. Добре. Тук сложили ли сме такова? Май не. Я да видим дали този е имунен на Ивалай. За жалост е имунен на Ивалай. Добре, то ще е труден за биене. Признавам си. При положение, че можем да го оцелиме само с... Какво мога да направя? Мога да направя хейст. Малко по малко умираме. Чех са те убийства, само тук му падат статистиките като седи. Аз не мисля да го ползвам. Така. Тук ще направим хилчи. Сега пък Constitution ни смъква. Добре, направихме му някакъв демидж. Сега. Lightning. Я да видим какво можем да направим. Това какво прави? Jolting bolts. The creature you designate is surrounded by a glowing red aura of vengeful fate. Once per round, the target makes an attack or casts a spell. It must succeed fortitude plus wisdom. If the target fails the saving throw, it takes wisdom modifier electricity damage. Добре. Това е начало. Така. О, този ни прави демидж на близки яко при това. Интересно. Prepare yourself. Бре, какво мога да му направя аз? Мога да го бия със тия неща. Паралелно му правя демидж, което е хубаво. Добре бе, какво става? Защо така стават тия неща? Как се случва? Тая работа. То ще е много тегъв. Той социално направо загина. Тук направи грешка, трябваше да направя хил. 6 dexterity. Така. Това нещо е за един, нали? Май да. Защо 0 демидж, бе, бат? Можем да го оцелиме въобще. Нещо не мога да му схвана цаката на това по-скоро. Има ги имам тук. Искам нещо, което да ми помогне да мога да го целя, защото той направо не се сипа.
Той им чувства, че се хилва повече, отколкото ние му правим демидж. Трябваше да пробвам да му направя диспел, може би. Защото той има някакви защити тук. Добре, на този етап умираме, като гледам. Same half of lens Mark Mons, Wind's Grey song, smuttering something indecipherable. Mimir drops to her knees before the silverized dust, grasping handfuls of it and pouring it from one hand to another. What a sorry sight. Get up, sister Mia. You must stand trial. Mia who? The mad woman looks at Nistra with empty, uncomprehending eyes. She's not herself. We'll send her to the rear for healing. Thank you. We should show her mercy now, and only later consider whether harsh consequences are also warranted. You're too lenient, but I suppose she has punished herself enough already. Така, кой умря и кой трябва да бъде върнат? Yes? I will lend you my aid. Хилвай здраво, брат. За този сторм тук направо ни съсипа. Това цялото парти ми умрява, брат. В този сторм. Аз трябваше да ги разкарам май по-бързо, а? Окей. Изглежда, че трябва да се лоуднем и да пробваме пак да го биеме този. Обаче, този път. Ужас. Много време ни отнеем да го биеме. Нем да стане новера. Добре. Ще стане. Ще го биеме. Само, че този път ще се бъфнем преди битката. И сега като го запукаме този, ще му се стори тесен света. Защото направо ще го пръснем. Така. Чакайте сега да се бъфнем ние. Защото така не си е работа. Така. Сега. Правим един бъф така. Правим се имун to poison. Още какво? Strength. Dexterity. Ще се бъфка така. Ще се направим имунни на асид. Тука. Така, значи най-подобрите са той. Реджио. И Ненио. Така. Мисля, че това е, което мога да направим. Някакви други бъфове има ли? Чакайте. Трябва да се сложи важните всъщност. И ще бъфнем даже и главния герой с това нещо. И ще сложим и ето така на Ежис. Така, друго какво имаме като бъфове, което можем да си сложим, което да ни трябва да ни върши някаква работа.
Си, invisibility, аз не мисля, че ще ни трябва. Сложиме haste. I'm prepared. Какво ще имаме тук за слава? Our time has come. Няма много като цяло. Should we I will proceed? lend you my aid. Protection from evil. Ще го сложим, че е evil. Макар, че не ми трябваше по-скоро този бъф. Май се прецакахме. Нищо. Така, айде да му влизаме на лошия, само да си направим един хест. Ето така. Къде отиде? Къде отиде? Къде отиде? Къде отиде? Godspeed. Така, правим още един quick save тук и директно отиваме да му видим сметката на този тип. Ай, защо отпреде? Майко мило. Защо не ни е най-отпреде, бе? Какво стана? What are you? Какво ще сме го питали? Защо принадлежи тук? We're Crusaders. Няма прайс. Няма как. Good. И сега се появяват смелодонци. Сега лошото е, че магиосника ни е най-отпред и това много ме притеснява. Обаче... Тук трябва да направим Hour of Purity. Направих Hour of Purity, сега не мога да правя магии. Супер. Добре, нищо. Сега тук трябва задължително да си направим това, защото смилодонците сега ще ни щупат малко, но няма значение. Боже, те убиха направо ли, бе, брат? Изчезва тук ти. Така. Добре, бе, това ни чупи всеки път декстерите, така ли? Тоест няма управия тук. Всъщност. Да го правим така. И да го подпочвам лека по лека. Чакай. Тук трябва да дойдем извън това. Така, тия ги убиваме много бързо и мощно. Така, тук сега. Сам. Правим prayer. Така. Този смилодонец директно опука тази дама. Сега тук трябва да му направим на това някакви магии. Предишния път му направих това нещо. Жълта. Добре. Така, сега тук. Нека да го подпочнем с магиите. Тая гденка мисля да си я разкарам тук да не ни пречи. Тук сега този го започваме. Леле мали. Така. Пускаме си това нещо. Този тук обаче е жив още. Добре, ще минем отсам. Така, нямаме атака, нямаме нищо. Добре. Мога да пробвам да му направя Greater Dispel сега. Greater Dispel. Target.
Всъщност аз мога да пробвам да диспелна тази мараня. Знаете ли вие тази работа? Айде първо ще пробваме да диспелнем него. О, махнахме му някакви неща. Така, сега тук обаче също имаме диспел и може да направим ерия. Е така. Обаче не стана. За жалост. Добре. Така, тук му правим тия магии, защото друго не можем. Това пак направи някакви гадости. Добре, почти сме го убили. Още малко му остава само. Шет. Какво мога да направя сега? Мога да ни хилна. Друго не мога като цяло. Този ще стана на мега малко кръв. Много малко ни трябва за да го пръснем. Трябва ни лайтнинг. Много демидж. Бре, не мога да го довърша, бе. Просто го оцели 2-3 пъти и го приключваме. Леле! Добре, бе, защо е? Айде, убихме го. Така. She's not herself. Бързо, трябва да се махнем от там, раня. Гадост. Бързо. Run and don't die. Добре. Така. Тук имаме страшно много неща, които ни се случиха. Възстановили сме си Power of Fate, някакви работи. Тук имаме някакъв плег. Сега въпросът е... чакай са. Fortitude Constitution Damage. To saves. Трябва да го махна с нещо. Това плег. Restoreval. Правим си Restoration. Бързо. Аре бе! О боже. Добре, май го махнах. Така. Тук този плег. Мога ли да го махна ето така? Или не? Махнахме го, бе? Добре. Така, тук плег има ли? Не, имаме само Drain Abilities. Тук не виждам да има плег. Тук няма плег. Така, тук Abilities. Тук Abilities. Добре. Някакви много декстеритита са ни насмъкнали. И да. В общи линии. Нека да оправим на неговото декстерити. Това няма ли да се спре накрая, или? Така, мале 17 декстерити си върнахме току-що. Само гледай. Добре, то беше много гаден тип. Този беше супер гаден тип. Признавам си. Нека да се нахилваме сега. Оп, ще да си фърля някаква много яка магия върху човека. Добре. Така, сега тук сме изчистили всички проблеми по тези герои. Тук обаче имаме още Dexterity Damage. Тук сме изчистили. Тук имаме Dexterity и Constitution Damage.
Сега не мисля да използвам обаче Greater not your eyes. Restoration. Ще използваме малко от този Restoration. Together we stand. Така обикновения Restoration. О, той и обикновения Restoration нищо не прави, бац. Обаче I will lend you my aid. обикновения Restoration е за ако са ти взели 1-2. Добре, леко възстановяваме само нещата и после се извръщаме към към приключението. Тук бихме лошия. Тази не умря тук, нали? Защо си имали лут някакъв за събиране. Ние решихме да я спасиме. След този има лут. Той има тежки артефакти обаче. Я да видим какво събрахме от него. Корозив Quarterstaff. Хайт армор на плюс 4, стабилно. Cloak of Resistance на плюс 2. Shape Shifter's Helm. Grants Sweater плюс 2 bonus to AC while in wild shape. It also grants one additional use of wild shape per day if the wearer has this class ability. Че това си е съвсем друидско нещо. Ринг на плюс 2. Сега има ли някой, който е с ринг на плюс 1? Не и тука. Ние в общи линии нямаме какво да използваме от тия неща за момент. Добре. Така. Това беше по този квест. Сега трябва да се върнем в града. Да видим какво ще ни очаква там. Още един приключен квест. Така, тук нещо за взимане няма. Добре, тега ви, че беше този бос по принцип. Обаче така справихме се, мисля, добре. Сега трябва да се върнем по бавния начин, за да се изпълнят. Не ми се биеше с противници, ама нищо. Щом са рекли. Не мисля, ще пък да пропускаме експириенс. Така, имаме възможност да си върнем тук нещата. Някой друг тайард? Не виждам. Добре. Така, няма да видим сега с какво ще се биеме този път. С тези грамадните гадини. Добре, те са малко гадни между другото. Това беше доста девичи. Найс. Така, трябва да му направим ето така. Така, тези ги чакаме тук да си дойдат. Няма да ги гоним по цялата карта. Също ще му направим един така. Този мисля, че го убиваме без проблеми. Чакаме това да дойде насам. Ау! Това не е хубаво. Хънтръс. Тук пък има още противници. Не. Тази гнусна година трябва да изчезне.
yourself. Ле, това оцеля ли, бе? Ман. Добре, аз тогава ще му направя нещо друго. Да видим. Асид. Много демидж. Great. Така. Критна, бе. Леле. Че нагла тази стрелкиня. Do not hold back. Така, трябва да достигнем до тази тук. Да намалим атаките. Ще метна едно. Добре. За малко да си пропусна хода на кончето. Няма смисъл да използваме сложна магия за тая, защото е са убилна. Идеално. Така. Добре. Защо съм цъкнал само на динозавра? Сега, не проверихме останките, защото сега ще ни ги даде тук да ги видим. Така че има един лък на +1. И директно можем да напускаме, за да не бавим много топката. И се отправим обратно към града. Случиха се нещата. Идеално. Така, друго, нещо ново, което можем да пуснем. За момента не. За това, което трябва да стане, че трябва да отидем в града. Влезем в цитаделата и да видим какво сме огрейднали. Да преслушаме нашите съветници. Всъщност дали ще има такива, защото не ни пише, че пък ни чакат. Защо има? Ето ги. Знаех сега, че ще има съвет. Hail, Torgelinda's one eye is red from sleepless nights on the job. The supply situation is improving, but too slowly. Once the fellows of the crusade lost their connections in the quartermaster's service, they switched to dealing with the cart drivers directly. Each supply caravan loses a cart or two on the way, and it's the driver tells us to tell tales about how they were attacked by demons, or how a vrock swooped in and carried off an entire cart. We catch these jokers, but it's getting out of control. We can't get them all. We need to change something in the system itself. I propose we have inspectors from Mendevian treasury travel with each caravan. Some experienced someone who's ready to answer for the delivery with their life, and who knows how to keep the cream away from the cat, so to speak. There's a simple rule: if you can't beat them, lead them. We'll drop a hint to the brains of this lot to stick to us and fall in line. If they don't act up too much, they'll get their new uniforms and extra rations, and we will get the loyalty of some big name leaders among the soldiers. So soldiers are stealing from their own comrades, like cats. What was it you said, Dorgelinda? Like the cream that got the mouse instead of the cat? In any case, this is wrong. We must convince them. Let the caravans be accompanied by priests from the capital. Under their eyes, the warriors will be ashamed to steal. We overlooked their antics when it was just clandestine trades, but theft must be dealt with quickly and severely. Tell me more about your plans. Wojif, what are you suggesting? Get the sharpest and most ambitious on the take.
The rest of the big shots will take the hint. We don't mind smart subordinates who can find a way to get what they want, as long as they don't cross us. And that's it. No more thefts. Why bother when we'll give it to them anyway? And the subs and the slouches will just have to settle for what they have. That's the subs way. So you're saying we should make the thieves the commander trusted... Jackson. So you're saying we should make the thieves the commander's trusted officers. Then I suggest we just dub this gang Crusaders. Dub this gang the Crusaders. Да ги посветиме. We can make an announcement that we are conducting the first crusade in history. Orshia, what would you do? I know it can sometimes be very difficult to do the right thing, the noble thing, especially when no one is there to witness your worst deeds and judge you for them. Which is why we need to have priests accompanying our caravans from the capital, who would have the heart to commit a crime when a servant of the gods is watching them. I'm sure there are no such scoundrels among our warriors. Това ми се вижда малко слабо. Whoa, that's some solid advice right there. We should totally try stopping thieves and robbers by appealing to something they don't have, a conscience. Lon, could you explain your idea? You know, I'm tired of hearing that we can't do anything about these fellows. I suppose we can't really root out petty fraud, but we're talking about blatant large-scale theft here, about acts of sabotage against the crusade. It's no wonder Mendif is cutting our supplies. They see that we can't even keep our own soldiers in line. Enough is enough. We'll find the most prolific thieves and they'll hang. Once this is resolved, Nerosian will stop worrying that the coin they spent on us will end up in the pockets of marauders and thieves. But it's not those poor people's fault they become criminals. The Mendevian army recruited them, but it can't provide everything they need. And now we're going to hang them for it? How's that right? Dorgelinda, what would you advise? There's no question that the cart drivers are in cahoots with the fellows. I imagine they get a cut of the stolen goods, so let's assign a gusty treasury worker to each caravan, someone to keep an eye on them and see everything is delivered in full. And they could do some good here in Dresden too. We always need more people who know how to mount an expedition and organize troops on the march. They'll whip our logistics into shape. Добре, я да видим сега какво ще припечелим от цялата работа. All generals gain favoritism. Experience gained by generals increases by 33%. Energy points income 7. Ще ни даде решението на решение. Material points increase. Fighting the marauders. Fighting the marauders. Reminder of piety. Тук е идеята на Лоджив. All generals gain caravan master's feat. Плюс 15 additional movement points. Харесва ми тази идея. Това ще ни позволи по-бързичко да си придвижваме войниците. Мисля, че това е най-добрият вариант. Experience gains 33%. Това ако беше по в началото, ние вече сме избили много голяма част от противниците. Фаворитизъм щеше да е много яко. Мисля да заложим на Treasury Workers. Въпреки че Energy Points не е лошо, но мисля, че Hot е много добро. All Generals gain, Army has plus 15 additional movement points. Залагаме на това. Dorgelinda, arrange for Treasury Workers to escort our caravans. Yes, Commander, I'll send the letters today. They'll have plenty of work in Dresden too. They know their business and they'll help us keep the armory organized during marches. It will be done. I hope our caravans will be safe from now on, but I have a feeling this won't be the last time we have to convene the council to address a problem relating to the fellows. Ами след като не избрахме това на Лоджив, е съвсем нормално да имаме проблеми с тях, защото ние се опитваме да решаваме проблема въпреки тях, не точно с тях, така че ще видим как ще се справим с този проблем по-нататък. Commander, I'm glad to report that the reorganization of our army is practically complete. The counter-attack and the capture of Koromzade's citadel will serve as a vivid demonstration of our increased military strength. But before we set out, I strongly advise that our officers are informed of the tactical approach we are going to follow on the battlefield from now on.
Apart from good soldiers and generals, an army needs a doctrine that states how it intends to win future battles. Personally, I would support a cautious, balanced tactic of attrition based on defensive style of warfare. A decisive cavalry charge is the best tactic I know. Demons are bloodthirsty, but they are not too eager to die for their cause. If we were to daze them with a powerful strike and shake their confidence, they would choose running for their lives over a selfless stand. We cannot change the fact that our warriors lack the demons' individual might, but our discipline and chain of command are superior. The best way to use it is to maintain the tight formation, remove the foot soldiers up front, withstand the enemy's blow, then perform a quick and crushing counterattack. This is how the Taldan phalanx won their battles. This is how we'll prevail as well. No matter what bright ideas the general has, no matter what strategies they may devise in advance, in battle a soldier must know how to react. If I were in charge, I would give my officers freedom to act on their own initiative, instead of hammering particular tactics into their heads. I want to know more about Konamza's stronghold. Storm's Peak is a mountain fortress built by the demon's minions. Konamza chose the location of his base of operations wisely. Not only it is well protected, it provides convenient attack routes that threaten all the neighboring territories, including Dresden. They breed the most vicious battle beasts in its depths. The dungeons are always filled with captives, and the cellars are so vast they could feed a demon army of practically any size for years. Why can't we use multiple tactics at once? To train the troops to follow new we must drill it into their heads, make them remember it better than their own names. If we try to teach our soldiers conflicting tactics, dissonance will inevitably ensue in the heat of battle. Alas, it is wiser to sacrifice a diversity of options in favor of uniformity of action. I want to hear the opinions of my advisors. Silo, isn't it rash to rely on cavalry charge? It's risky, but there are no cowards in our ranks, are there? Fighting demons is a dangerous business in general, but in my experience, only a swift and daring cavalry attack can strike real fear into the heart of the enemy as reckless as demons. An army of knights betting everything on cavalry strike. Yeah, the demons will be amazed at how varied and surprising our tactics are. Reggie, how does the Taldan phalanx fight? First, a tight infantry formation advances forward. It secures a foothold that threatens the empty enemy's position and awaits the inevitable attack. Upon meeting the first onslaught with a shield wall, the footmen dampen the momentum at the breakthrough. Then, on the officer's command, launch their counteroffensive. After a short charge that tramples everything that stands in their way, a gaping breach appears in the enemy's ranks, and the offensive turns into a rout. Not sure if we can make full use of the practices of the Taldan military. Although the phalanx certainly shows outstanding results, Taldor's infantry trains in a fundamentally different way than our own. I'm afraid that blindly copying another nation's combat style won't yield us the benefits we seek. Grabor, is it wise to allow officers to make their own decisions? This acquaintance of mine, my colleague, he used to serve as a corporal in the Moltuni army. At some point, they went out on a raid against Nirmati guerrilla warriors. They ran into an ambush, got shot to hell, and chased the enemy deep into the woods. It is obvious yet that they were being baited. It was obvious to my acquaintance too, so he tells his commanding officer, things are looking ugly, we've got to turn back, but the officer dug his heels in. Our orders were clear. Upon contact with a lightly armed opponent, we were to give chase and dispatch them. Upon contact with a superior force, we were to contain it by forcing a fight and send for reinforcements. He recited that order to me word for word. He won't forget it till the day he dies. That's what the generals in the capital had decided, you see. Since the army has split their forces, we need to move in with large units and crush the weak bands one by one, looking solid on paper, but when you're out in the woods in the middle of the night, not so much. Anyway, when they did get ambushed by an enemy force, it contained it by forcing a fight. Only my acquaintance and his squad made it out alive. He put two and two together and
figured that no reinforcements were going to make it in time, so he tried to break through. They ran through the woods for 6 days with the enemy hot on their heels, but they survived. My acquaintance learned a lot from that battle, so he deserted immediately afterward to become an assassin. A much safer craft. The point is, no matter what we come up with, you never know how it's going to play out in the actual battle. And only those who are on the ground fighting can truly know the best thing to do, so I will trust your officers. Can't imagine your army is commanded by idiots and give them free rein. Initiative is a dangerous weapon. There are situations where it can be useful, but in a large-scale battle, any display of free thinking, any leeway in interpreting orders may disorganize the army and throw it into chaos. We should not be destroying the discipline of our troops with our own hands. Captain Down, can you win battles by staying on the defensive? History knows of virtually no prominent generals who disregarded defensive combat doctrine. There are times when letting the enemy break their teeth upon your army's formations is more advantageous than going on the offensive yourself. Preservance of time bests valor. Seal snorts. You can't win a war by sitting on your hands, especially against an innumerable force of demons who keep pouring out of the abyss. You must strive for victory. Live for it. That's the only way we'll put an end to them. Добре, я да им какви са ни бонусите. All trainable cavalry units gain the charge ability. Personal bonus speed, 20% bonus damage за един рунд. Unit receives minus 2 penalty to AC for one round. Значи charge 20% damage. Така, Infantry Rush charge 20% damage. Down Phalanx charge не. Officers, all cavalry and ranged units gain independence feat. Unit has plus 2 to initiative. Това ми харесва как звучи между другото. Значи до тук това за кодницата и този independence ми звучат най-добре. Плюс 2 инициатива ще ни помогне да започваме първи всеки път. Tough, hardening. Has плюс 2 бонус, saving throws against disease and poison. Ние имаме saving throws много с нашите войници, тъй като имаме много клерици, много паладини, всякакви свещени кричери, които имат резистанс на тия неща, или са имунни на тия неща. Паладините са имунни, мисля, че. Това, което ни остава е Cavalry Rush и Independence. Independence Feat. Плюс 2 инициатива. Кое ни е по-важно? 20% демидж за един ход с charge. Това ще е много тежък хит с кодницата. Или 2 на инициатива. 2 на инициатива ни дава възможност да каснем магия и нашите кодници и стрелци да са първи. Кое ще ни даде повече по-голяма възможност? Cavalry Rush. Would let our officers use their initiative in battle. Значи, по принцип, това решение никак не ми харесва. Най-ми харесва като решение Таладан фалангите, честно казвам. Обаче просто нашите Infantry Unity, All Trainable Infantry Units Gain Charge, те нямат damage. Нямат демидж, тия 20% демидж не ни водят към нищо. Cavalry Charge. Офицерите да си използват. Не. По принцип трябва да имаме. Значи този бонус е хубав. Но трябва да има някаква стратегия. Tough. Освен да е tough в крайна сметка. На defensive по не искам аз. Добре, значи I'd prefer to win battles with an aggressive cavalry charge. Wonderful. We'll trample this demonic field into the dirt before they even know where we hit them from or where to run.
Well, I believe the military council has reached a decision on all the necessary reforms. All that's left is to put our army to the test. The siege of Storm's Peak. This battle will show us the worth of all the work we've done. Capitan Dan's voice quivers nervously on these last words, and for an instant his mask of composure cracks. Seeing you take notice, he shows you a look of warning that says, not now. Явно трябва да говорим с него. Обаче това ще стане в следващия епизод, тъй като тук вече много напреднахме с времето. Епизодът стана много дълъг. Аз исках да приключим точно тия неща. Storm's Peak. Предстои ни сериозен асолт. Тук сме изпълнили една голяма част от квестовете, които имахме. Вече така почти нищо не остава. Чакаме само кралицата и този така наречен middle game, който трябва да се дигнем статуята на Крузейда. Но за момента това ще бъде всичко от този епизод. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било приятно. Желая всичко най-хубаво и чао-чао!